криза в болницата в Карлово, част от медицинския персонал подаде молба за напускане. Как ще се лекуват пациентите на фона и на поисканата оставка на управителя на лечебното заведение? Няма да участвам в игра с залог живота на хората, защото аз не знам следващия болен, който ще се влуши, дали ще намеря легло. Кои ще бъдат основните приоритети в работата на новия стопанин на Белия дом и още как при игра на голф Доналд Тръмп разбра, че е загубил над преварата за президент. Транспорт на бъдещето. Какво е да пътуваш с хиперлуп и как в пустинята Невада беше извършен успешен тест с пътници? Здравейте, с обедните новини по света и у нас в понеделник. По-малко са заразените с коронавирус през изминалото денонощие, както и направените тестове обаче. Данните показват, че още 675 души са носители на вируса. Остава висок процентът на заразените. Над 31 на 100 са положителните от направените само 2151 PCR теста. Увеличава се броят на хоспитализираните – 3822-ма. Оздравелите за денонощието са 603-ма, а още 33-ма души са добавени в печалната статистика. Критична е ситуацията в болницата в Карлово. Лечението на COVID-пациенти е под въпрос. Областният управител поиска оставката на директора на лечебното заведение с мотивите, че организацията в болницата е лоша и има нарушения в документацията на пациентите с коронавирус. И докато се реши съдбата на доктор Христо Пелев, част от медицинския персонал вече е подал молба за напускане. Повече за ситуацията на място сега ще разберем от нашия репортер Станислава Христозова. Здравей, Станислава. Здравейте, колеги! Точно така, след час започва Медицинския съвет и представители на Лекарския съюз, които трябва да вземат решение, да предложат на Общинския съвет и да вземат решение относно бъдещото управление на Карловската болница. Ще остане ли на поста си доктор Пелев? Предстои да разберем до края на деня най-вероятно. Всеки ден тук се разболяват медицински сестри, лекари и санитари. Расте и броя на болните пациенти. Към момента има хоспитализирани 29 души, а за тях на дежурство почти успяват да се справят един лекар, една медицинска сестра и един санитар, а през нощта дори няма лекар, който да наглежда тяхното състояние. Тъй като капацитетът в инфекциозното отделение от 10 легла вече е запълнен, управителят на МБАЛ доктор Киро Попов, доктор Христо Пелев, е издал заповед за разкриването на още 31 легла. Според завеждащия инфекциозното отделение доктор Анета Милушева обаче няма достатъчно персонал, който да се грижи за лечението на тези пациенти. Вижте още в следващия репортаж. Към момента има подадени 3 предизвестия на медицински сестри за напускане на работа, казаха от Карловската болница. Според мен няма достатъчен човешки ресурс за този брой легла. По-тревожното за мен е тези 6 интензивни легла, които на практика ги няма в болницата и не ги е имало. А няма да участвам в игра с залог живота на хората, защото аз не знам следващия болен, който ще се влуши, дали ще намеря легло. Управителят на болницата отрече да има нарушение в документацията на пациентите с коронавирус. Каза, че е предложил реорганизация на неврологичното и вътрешното отделение. Максималният престой за октомври месец е 14 дни, като има някои пациенти, които са преминали от септември в октомври. Ще предложа окомплектоване на персонала, работа на едно место и търсене на доброволци, това, което ми предложи и госпожа Каназирева. Председателят на областния кризисен щаб заяви, че проблемът в Карловската болница не е в персонала, а в самото управление на лечебното заведение. Категорично това смятам и най-отговорно в качеството ми на председател на областния щаб заявявам, че смяната в управлението е в полза и на Карловската болница, и на местното население. Местната власт започна консултации, за да вземат отговорно решение. Свикали сме медицинския съвет, където ще чуем мнението на всички началници на отделения и на представителите на Лекарския съюз,
заедно с Постоянната комисия по здравеопазване. Областният управител заяви още, че има уверението на кмета, че ще има промяна в управлението, организацията и контрола на болницата. Изправяме целия потенциал на здравната система срещу коронавируса. Днес осигурихме още 81 милиона лева за изпълнението на допълнителни мерки в борбата срещу COVID-19. Вече има единен медицински протокол на действие. Включихме личните лекари, но най-важното е хората да продължат да се пазят. Това заяви министър-председателя Бойко Борисов по време на извънредното правителствено онлайн заседание, на което бе отпуснато финансиране до 65 милиона лева, с което се дава възможност на лечебните заведения за болнична помощ да осигурят лечение на пациентите с коронавирус в условия на повишена заболеваемост, както и за своевременна диагностика на населението с симптоми за коронавирусна инфекция на територията на страната. И към Русе сега, където се очертава криза, там болниците са препълнени и леглата за настаняване на болни от COVID са изчерпани. В двете университетски болници и в белодробната капацитетът е запълнен. От областният оперативен щаб свикаха спешна среща с ръководствата на лечебните заведения, за да се намерят варианти за решаване на проблема. Директор на частна столична болница я предоставя безвъзмездно за лечение на болни от COVID-19. Управителят ѝ, доктор Христо Мазнейков, съобщи в сутрешния блок на БНТ, че болницата разполага с 400 легла, но трябва да се оборудва. Какви са мотивите и предложенията за обединяване на силите в борбата срещу пандемията, вижте. Доклад на английското здравоопазване, в който се описват основни грешки при лечението на болни пациенти с COVID, е една от причините доктор Мазнейков да вземе решение да предостави болницата. В социалните мрежи той обяснява и своята позиция за начина, по който трябва да се лекуват болните. Това е, че трябва да се направят големи болници, да се направят COVID центрове и в тия центрове да може да се лекуват пациентите както трябва на ниво. И освен това, много е важно да нямаме преливане на здрави към болни пациенти, защото ще ги заразиме всичко. Нашите колеги за сестрите, те също се разболяха. Те също са болни, също са на границата на силите си. Което ние трябва да направим, и тъй като ония ден, в събота, пред нашата болница имаше 10 линейки, хора, плачещи, колеги, които се молеха. Естествено, че на мене не ми издържа нервната система. Аз започнах, нали, като лекар да плача, защото не мога да помогна на тези хора. Ужаса, който изпитваме и тогава, нали, аз по принцип го бях решил да им предложим, да им дадем, ето нашата болница новата е 400 легла. Нека да я вземат, но трябва да се оборудват. Предложението си е изпратил до Здравното министерство и останалите компетентни органи у нас и чака отговор. Нищо не искам. Давам им е така безвъзмездно болниците и стига само да престанат тия чепати усти да говорят против частни болници, да делят болниците на частни и държавни, като че ли частните болници служат на друг народ, а не на българския народ. А това, което спешно трябва да се направи според доктор Мазнейков у нас, е да се командироват медицински специалисти в големите болници. Новата система за натовареността на COVID-отделенията започна да работи в Пловдив. Тя дава информация за свободните легла в болниците, към които от спешния център могат да насочват линейки с пациентите. Програмата актуализира до минути информацията за приемане и изписване на пациенти, ако навреме и коректно се въвеждат данните и от самите здравни заведения. Забавянето може да се получи само заради времето, което е необходимо на екипите в болниците, за да преценят дали е необходима хоспитализация. Достъп до информационната система ще има и Министерството на здравеопазването. В момента 21 екипа обслужват Пловдив и областта, имат и болни служители, но няма нито един напуснал. Затова шефът на спешната помощ се надява в борбата с заразата да се включат и от доболничната помощ. Голям пожар в центъра на Варна, в района на ЖП гарата. Минути след полунощ огнената стихия обхваща над 20 дървени постройки. Няма пострадали. Още за инцидента сега включваме репортера ни Петър Дойкински. Добър ден!
Добър ден! При пожара са изгорели 20 дървени бараки. Те са собственост на строителен и технически флот. Както можете да видите, от постройките не е останало нищо и те са изпепелени до основи. В близост до бараките се намира и фургон, който е поставен тук до момента. Сега ще го покажем с оператора Александър Георгиев. Той е обитаван от възрастен художник от Варна и неговото куче, като по чудо животното и човекът са се спасили от пламъците и не са били засегнати от огнената стихия. Сигналът за инцидента е подаден минути след полунощ. Веднага на място са пристигнали няколко противопожарни автомобила. Огнеборците са се борили няколко часа, за да потушат пламъците. Добрата новина е, че в близост не са засегнати други сгради, защото е можело да се стигне до много по-сериозни последици с пострадали и дори с жертви. От Варненската полиция съобщиха, че причините за пожара се изясняват. По информация на БНТ, тук вечер често са се събирали наркозависими и е възможно те да са предизвикали пожара. Дървените постройки, които са изгорели, са необитаеми от години. Все още тук на мястото на инцидента се усеща задушлива миризма от горящия дървен материал, а на места продължава да има и тлеещи огнища. Това е информацията, с която разполагаме до момента. Благодаря, Петър Дойкински, с подробности за пожара във Варна. Правителството следи всички икономически сектори и е готово за нови мерки. Това заяви в сутрешния блок на БНТ енергийният министър Теменужка Петкова. Малки фирми и големи предприятия поискаха допълнителна подкрепа. Подробностите от Николай Минков. Кризата с епидемията сви около 30% производството в Русе. Част от чевашките фирми бяха принудени да затворят, а други пуснаха работниците си в неплатен отпуск. Работодателите поискаха още мерки. С пускане на някакви програми, които да са за наемане на работна ръка, които да са с закупване на машини. Мерки, които да могат да ни помогнат ние да съхраним работните места. Големите енергоемки предприятия се оплакаха, че няма мерки в тяхна подкрепа. Тежката индустрия поиска намаляване на таксата задължение към обществото и отстъпка при търговията с въглеродни емисии. Енергоинтензивната индустрия заплаща най-скъпата електроенергия в рамките на Европейския съюз и съответно това изключително ни затруднява, защото имаме спад в поръчките. Знаете, че ние работим основно за износ за Европейски съюз, за други страни извън Европейския съюз. Петкова успокои бизнеса. Категорично хората трябва да бъдат спокойни, че правителството е на своето място. Ние анализираме непрекъснато ситуацията. Правят се непрекъснато анализи по отношение на всеки един сектор с неговите специфики, така че да бъдат предприяти възможно най-добрите мерки, най-щадящите мерки, както за хората, така и за икономиката. Тя увери, че няма да се затварят държавата и икономиката. Ние не смятаме, че трябва да се прави към настоящия момент, защото за нас е изключително важно икономиката да функционира, хората да работят, да запазят своите работни места и да се опитаме да запазим нормалният ритъм на живот. Министър Петкова заяви, че енергопотреблението не е спаднало заради COVID-кризата, не така обаче стои въпроса с газта. Голяма част от заводите, голяма част от предприятията, които ползват природния газ като суровина, точно поради тази причина, свързана с възпрепятстването на достъпа до съседни пазари, свиха своето производство, съответно свиха и потреблението на природен газ. Петкова заяви, че се следи внимателно и битовото потребление на ток, парно и газ. Що се отнася до мерките, свързани с облекчение за гражданите, които трябва да платят своите сметки за електрическа енергия, за топлофикация, разбира се, към настоящият момент ние наблюдаваме много така детайлно цялата ситуация и при първа необходимост ще предприемем съответните адекватни мерки. Тя увери, че надписване на сметки за парно в столицата няма. Проверката, която Министерството на енергетиката направи по отношение на сметките, свързани с топлинната енергия за изминалия отоплителен сезон, на практика няма нарушение. И уточни, че резултатите от проверката на КЕВР ще бъдат обявени в парламента. В Румъния от днес действат нови ограничителни мерки. Носенето на маски на открито и закрито е задължително. Училищата преминават на дистанционно обучение. Компаниите преминават максимално на режим работа от вкъщи. Забранява се излизането без основателни причини след 23 часа до 5 сутринта. В почти цяла Португалия от днес също започва да действа вечерен час. Мярката засяга над 70% от населението на страната.
До затягането на режима се стигна, след като през почивните дни броя на заразените в Португалия за денонощието достигна 6000 души. В Съединените щати не утихват вълненията след обявяването на победител в президентските избори. Макар да го отделят седмици от влизането в Белия дом, Джо Байдън вече набелязва действия в обявения още по време на кампанията приоритет – борбата с пандемията от коронавируса. Доналд Тръмп от своя страна не признава поражението си и възнамерява да го оспори в съда. Екипът на Джо Байдън обяви първите стъпки в своя преходен план – приоритет на новоизбрания президент е борбата с пандемията от коронавируса. Днес Байдън ще обяви 12 член на работна група от експерти. Сред главните задачи са увеличаване на тестването и задължително носене на маски. Демократът планира и издаване на укази, които ще променят предишни решения на настоящия президент. Байдън иска Съединените щати да се присъединят отново към Парижкото споразумение за климата и Световната здравна организация. Ще бъде променена и политиката за имиграцията. Главната задача на демократите е да работят за обединяването на страната и тя никак не е лесна, посочват анализатори. Те трябва не само да убедят републиканската партия, която е тясно свързана с Тръмп и тръмпизма, да работи заедно с тях. Трябва да отговорят и на милионите американци, които подкрепиха Доналд Тръмп. Добър знак е, че бившият президент-републиканец Джордж Буш поздрави Джо Байдън с победата. Доналд Тръмп не е правил изявления, освен обичайните твитове, и прекарва времето си на игрището за голф. В същото време се съобщава, че той планира митинги из страната, за да събере подкрепа за съдебните действия, с които ще оспори поражението си на изборите. Над 800 души са били задържани при протестите с нощи в Беларус, съобщава правозащитната организация в Ясна. По данни на Евросъюза обаче, задържаните са повече от 1000. Сред тях са Мис Беларус 2008 и носителят на сребърен медал от Олимпийските игри през 2008 по десетобой. Очевидци съобщават, че те са били отведени с полицейски автомобили от площада на Свободата. Брюксел осъди масовото задържане на протестиращи. Протести и в Грузия срещу изборните резултати. В Тбилиси десетки хиляди демонстранти се опитаха да блокират сградата на Централната избирателна комисия. Със сълзотворен газ и водни оръдия полицията се опита да разпръсне протестиращите. Това не е битка на опозицията. Това са обикновени грузинци, които се борят за свободни избори. Те се борят за свобода. Демонстрантите настояват за анулиране на парламентарните избори, които се проведоха на 31 октомври. Твърдят, че са фалшифицирани. Според официалните данни, партията Грузинска мечта е спечелила 48%, а най-голямата опозиционна партия Единно национално движение има 27% от гласовете. Заедно опозиционните партии не успяха да съберат също достатъчно гласове, едва 46%. Опозицията отказва да влезе в новия парламент. Грузинска мечта е създадена през 2012 от бизнесмена Бидзина Иванишвили. На изборите същата година партията слага край на ерата Михаил Саакашвили и на управлението на Единно национално движение. На среща имаме олигархия, която превзе властта, но ние сме горд народ, който никога няма да загуби. Протестите са съпътствани от строги мерки срещу COVID-19. Икономиката на Грузия пострада сериозно от пандемията. От нас влиза в сила и вечерен час от 22 до 5 часа сутринта. Хотелиери и ресторантьори излизат на протест в Габрово днес. Причината е заповед на областния кризисен щаб, с която им се забранява да работят след 22:30. Недоволството е подкрепено и от представителите на артистите на свободна практика в града. Със заповед на областния кризисен щаб от събота, заведенията в Габрово нямат право да работят след 22:30 часа, а не както на други места в страната, където рестрикцията влиза в сила час по-късно. Българина сяда в 9, пи дълъг оператив до 10 и той не може да вечеря до 10:30, де-факто. Това означава, че вечерната работа за ресторанта е отрязана. Като цяло ще доведе до допълнителни поне 15-20% спад в оборота. Виждате, че почти ще останем без никаква работа, няма да имаме приходи, няма да може да се разплащаме и мен лично най-много ме притеснява какво ще се случи с нашите служители и като цяло с бизнесът ни. Отрези и в Габрово казаха, че мярката се налага заради високия процент на заболели в областта. По наше наблюдение и не само по наше,
Всички го виждат, че в тези заведения основно в късните часове преобладават изключително много млади хора, в това число и ученици. За съжаление, има и такива родители, които си позволяват да пускат децата си и след 22 часа по улиците на Гавро. Това наложи да бъде гласувано, да бъдат гласувани тези извънредни противоепидемични мерки. Това е икономическа сегрегация, това е решение кой да работи, съответно да има препитание и кой да не работи. От бранша планира днес да протестират пред сградата на здравната инспекция с искане да работят с час повече до 23:30. Таксиметровите шофьори в Благоевград не са съгласни да превозват хора, заразени с коронавирус. От бранша твърдят, че заради липса на клиенти през последните месеци, фирми са застрашени от фалити. Подробностите по темата сега обобщава Йорданка Бакалска. Добър ден! Добър ден! Таксиметрови шофьори от Благоевград са категорични, че от началото на пандемията работата и оборотите им са спаднали драстично. И именно за това от бранша смятат, че за да могат да оцелеят и да се справят финансово, цените на услугите им трябва да бъдат значително повишени. Масово таксиметровите шофьори в Благоевград не одобряват идеята да превозват заразени с COVID пътници. Причината за това е, че все още има много неясноти около процеса. Например, те не са наясно по какъв начин ще се почистват автомобилите, как ще се дезинфекцират и обезопасяват. В същото време не знаят и дали ще получават допълнително пари. Още за настроенията сред таксиметровия бранш в Благоевград, вижте в репортажа. Крум Руйков кара такси от няколко години. Работи като частно лице и наскоро е преборил коронавируса. Казва, че спазва всички мерки. Маската, имаме и дезинфектанти, които използваме и... Всеки един от клиентите, който се качи в автомобила, му казваме да си сложи маска, евентуално ако не си е сложил. Въпреки, че постоянно са изложени на риск, таксиметровите шофьори ежедневно изпълняват своите задължения. Казват обаче, че не са съгласни да превозват болни от коронавирус. Условията трябва много внимателно да се обмислят първото нещо, което е и... Според мен обязателно трябва да има много по-големи предпазни средства. Мисля, че една маска, едни ръкавици, един дезинфектант не би свършил работа. Не, като гледам линейките как ходят, когато е за COVID, те са като роботи, с костюми, не как ще може да... И просто не е възможно да работим с така екипировка. Заради затрудненото финансово състояние, в което се намират заради пандемията, от бранша ще поискат от община Благоевград облекчение на данъците, които плащат в момента. В този час пред Министерския съвет се провежда протестна акция на отровното трио под надслов «Леглата не лекуват сами». Протестиращите сложиха болнични легла в триъгълника на властта като акция срещу престъпно управляваната здравна система и провала на Борисов с COVID-19 кризата. Майя Манолова от Изправи се БГ обвини правителството за лошото управление на кризата и заяви, че трябва да бъдат включени частните болници в борбата с заразата, както и да бъде осигурен ресурс за обгрижване на възрастните хора. След като удари Куба с ветрове със скорост над 100 км в час, бурята Ета се насочи към Флорида. Опасенията са, че мощта на стихията ще се увеличи и отново ще се превърне в ураган. Ета вече отне живота на повече от 200 души в Латинска Америка. Тя удари и Карибското крайбрежие като ураган от четвърта степен, но постепенно силата й намаля. И секунди за времето у нас сега от Владимир Ковачев, който вече е в студиото. Здравей, Влади! Добър ден! Акцент за пореден ден е намалената видимост в почти цялата страна в сутрешните часове. Оправдават се прогнозите за все по-трайни и гъсти мъгли. В последните часове в районите Плевен, Велико Търново и Монтана прерамяваше от тях. В същото време в планините е слънчево и необичайно топло за сезона.
Какво ни очаква в близките дни? Подробности след малко в прогнозата. Да, първо нещо любопитно. Успешен тест с транспорта на бъдещето. В пустинята Невада беше направено изпитание с пътници на Virgin Hyperloop. Капсулата, с която пътуваха двама души, разви скорост от 172 км в час. Целта е 1000 км в час, което ще превърне хиперскоростните капсули в средство за пътуване в междуградски пространства. Така се разделяме. Още новини ще откриете на нашия сайт, както и в мобилното ни приложение от екипа на новините. Приятен и спокоен ден. Довиждане!